Здравейте, аз съм Радина Василева и вие сте с Код Здраве. Докато природата буквално се пробужда отново, ние хората сме на ръба да заспим почти във всеки момент в началото на този иначе така любим сезон пролетта. Освен умората, апатията и липсата на достатъчно концентрация, през този преходен период дори външния вид на немалко хора се променя. Така, например, лицето изглежда състарено и със сивкав оттенък, косата губи естествения си блясък, а ноктите започват да се чупят. Както съвсем наскоро, с помощта на доктор Даниела Карабелова, ви разказахме как може да се пребори пролетната умора и нейните последици посредством природни продукти и полезни практики, днес ще си позволя да насоча вниманието ви към другата страна на монетата, а именно към физическата активност. Сигурно ще си помислите, че няма как да се почувствате по-свежи, докато се натоварвате физически, но няма да се окажете прави. Защо? Сега ще ни разкаже Иван Неделчев, който е възпитаник на НСА, научен работник и главен асистент в Нов български университет. Освен че е фитнес инструктор, Иван се занимава със спортната наука задълбочено, изследвайки не само физическите измерения, но и нейните психологически и философски аспекти. Много се радвам, че отново си в нашето студио. Добре дошъл! Здравейте, благодаря за поканата. Поздравление, че 3 години така правите тези хубави предавания и носите послания за здраве и красота. Радвам се, че си наш гост. Може на ти да си говорим, нали? Чудесно. Нека да преминем директно към темата. Сигурно много хора ще останат изненадани от твърдението, че посредством физическо натоварване всъщност може да се пребори пролетната умора. Кажи ми, как е възможно това? Ако ние почувстваме симптомите на пролетната умора, именно това безсъние, тази апатия, именно тези, така би ги нарекал, неадекватни двигателни активности, то ние вече сме закъсняли да се погрижим за тялото и за психиката си. Когато тялото променя своята психосоматична част, т.е. физиката и психиката, когато работят разделено, страда целият организъм. От прехода зимни месеци към пролетни месеци се извършват едни радикални промени в човешкото тяло. Те са на хормонално, на физиологично и на психологическо ниво. Знаем, зимата върлува грип, температурата, атмосферното налягане, денят е по-къс. Сега правим един преход към по-продължително слънцестоене, към различни климатични условия и тялото хаби огромен ресурс за тази външна адаптация. Нормално е в такъв момент от годината ние да нямаме толкова енергийни стойности в нас и да нямаме толкова желание за двигателна активност. Хубавото е, че двигателната активност е много разнообразна, тя може да се дозира, можем да изберем различни форми, под които да се движим. Също така природата предлага много възможности за движение, също така редица спортни дисциплини са изключително емоционални наситени, под музикален съпровод или в групов план, изключително аматьорски и добре подбрано. Тоест, искам да се хвана за това, което ти каза. Ако вече изпитваме признаци на пролетна умора, сме закъснели. Кога тогава е правилното време? Абсолютно, човек трябва превантивно и профилактично да следи своя организъм, да му доставя правилната двигателна активност, правилната храна и правилните хранителни добавки. Тук е момента да кажем, че физическа активност в този момент не се препоръчва под много голяма интензивност, много висок обем и много тежки тренировки. Тук говорим за лечебна физкултура, говорим за рекреация, говорим за възстановяване, като едни приятни разходки в парка, като три пъти седмично посещение на фитнес център, като разходки в гората, една емоционална наситеност. Тоест, стресът, който има тялото, за да се адаптира към външната промяна на природата, не трябва да бъде комбиниран с стрес от тежки тренировки, от убийствени натоварвания, от резки диети, понеже сега влизаме в този период от годината. Ние трябва плавничко да влезем в една друга работна серия.
съчетавайки всъщност емоцията с физическата активност? Абсолютно. Ако ме питате кой е най-добрия спорт, аз съм пристрастен, знаете, че съм представител на фитнес гилдията и така бих препоръчал занимание от фитнес арсенала. Но наистина тук говорим за по-скоро една психоемоционална наслада и препоръчвам на вашите зрители да си изберат спорт, който им доставя удоволствие. Може и да не е точно спорт, може да е някакъв вид хоби. Ако трябва риболов, ако трябва конна езда, ако трябва някакъв вид игра в парка, но всеки ден да има минимум 30-40 минутки движение и то да бъде на открито, сред природата, сред зелените площи, на чист въздух, в приятна атмосфера. Добре, а един от въпросите, които сега изниква в съзнанието ми е, ако имаме човек, който никога не е спортувал и сега, инспириран от нашия разговор с теб, си каже, искам да започна да правя нещо по въпроса, с какво ти би препоръчал да започне? Именно с тези леки разходки в планината или сред природата, ако щеш и в парка? Спорта в своето многообразие дава много различни алтернативи. Всеки човек е различен, има различно ежедневие, различни здравословни проблеми, различен здравословен статус. Затова на хората, които никога не са спортували, които тези две години и половина в карантина, в така затворено пространство им се отрази зле, би ги посъветвал да намерят някой спортен ментор, някой здравен консултант, някой персонален треньор, било то на живо, било то в социалните мрежи, който да бъде един така техен ментор, един техен застъпник, един техен съветник, една тяхна подкрепа, за да изградят правилното здравословно ежедневие. Защото тук въпросът не е само да отидем и да спортуваме, а да го правим правилно, да се възстановим правилно, да подредим едно правилно хранително меню, да подредим правилно хранителните добавки и билките. Тоест да адаптираме един здравословен лайфстайл към нашата работа, професия, семейство и начин на живот. Хващам се и за хранителните навици. През зимата, както знаем, изключително голямо количество минерали и витамини се изчерпват. За сметка на това обаче складираме едни вещества, които сега е момента да изразходим, да извадим извън телата си. Какъв е твой пролетен детокс режим? Детокс е хубава дума, но с нея трябва да не се артикулира и трябва много правилно да се подреждат хранителните вещества. Правилно се забелязва, че зимата, чисто природно, естествено, тялото се презапасява с мазнини, различни хормони отговарят за този процес. Хубаво е да знаем, че това е нормален процес, естествен процес и не е проблем да качим тегло от 2-3-5% на нашето естествено състояние. Мазнините имате защитна функция, имате редица полезни навици. Сега говорим обаче за тези излишни мазнини, които седят дълготрайно в нашия организъм. Искам да кажа на вашите зрители, че мазнините са активна тъкан. Те създават много проблеми на тялото, саморедуцират се и има опасност от по-тежки заболявания. Хубаво е това, което вие казахте, детокс също да се прави правилно. Виждате колко природни плодове и зеленчуци идват сега, колко така има възможност човек да се набави качествена прясна храна, ако желае. Да се придържаме към по-леките храни, към по-чистите меса, към различните зеленолистни продукти, към суровите ядки. Нека разтоварим тези тежки мазни храни, пържени, панирани, бялото брашно, газираното и всички преработени и така полуфабрикати храни, които консумирахме дълго време. Все пак идват и великденски празници. Знам, че хората обичат да ги отбелязват по специфичен начин, но не случайно и религията ни учи, че сега има едни пости, тялото прави една почивка и после да си хапнем с мярка. Много ми харесва, че каза с мярка, защото по време на великденските празници обикновено се консумира в големи количества. За съжаление имаме тези традиции, за съжаление прекаляваме на моменти. Ако мога така да си позволя да дам няколко съвета на вашите зрители, по време на великденските празници, преди да сядат на голяма маса с много различни ястия, да опитат преди самото хапване да направят 30-40 минути на двигателна активност, тогава ще изхабят калории, ще задвижат метаболизма, ще се дигне кръвообращението, тялото ще приеме тези калории по различни
различен начин. Изобщо активният човек преработва храната, усвоява калориите и всичко в неговия организъм работи по оптимален начин. Хубаво е, когато говорим за хапването покрай Великден, да внимаваме с смесването на мазните храни с въглехидратите, да внимаваме да не едем веднъж дваш обилни количества, по-начестичко, по-помалко, да пием повече вода, да излизаме навън и, разбира се, да опитаме от всичко, но по-малки порции, по-начесто. Добре, говоряки за физиологично ниво, би ли ни казал така съвсем накратко, спорта и физическата активност, какви процеси именно на това физиологично ниво задвижват в тялото ни? Спорта е един социален и физиологичен феномен, както отбелязахте вие. В науката безспорно има доказателства, че той има оптимизиращ ефект. Спорта някога ще повиши кръвното налягане, някога ще го намали. Спорта някога ще дигне пулса, другия път ще го намали, защото спорта е един здравословен терапевт на тялото. По време на спорт се отделят много хормони на щастието, допамин, серотонин. По време на спорт се оптимизират всички физиологични и биомеханични процеси в тялото, като ензимната активност в стомаха, като кардиореспираторната система, като различни метаболитни процеси, подобрява се съня, чистят се токсини, тялото изпитва един така лек, бих казал, едно удоволствие от движението. Изобщо всички процеси и системи в тялото започват да функционират в един оптимален, качествен и правилен начин, защото ако няма спорт, тези всички системи, те закърняват, те не функционират. Тялото забравя за тях. Спорта трябва да бъде дългосрочен помощник на човека, но пак казвам, правилно подбрания спорт, добре дозирания спорт и адаптиран към начина на живот. А освен на физиологично ниво, той ни влияе и чисто на емоционално, както всъщност ти каза в началото на нашия разговор. Абсолютно. Физическата умора от дадено упражнение в дадена спортна дисциплина избива тези стресови фактори, избива тази емоционална наситеност, т.е. чисти главата, чисти емоциите. Една, бих казал, душевна баня правим със спорта, защото физическата умора прекратява емоционалната и още по-важното, прекратява тази сензорна умора, която е на нашите очи, на нашите крайници, на нашите така негативни явления на съвременния свят. Ако човек иска да е здрав, единствената правилна и природосъобразна алтернатива е спорт. Благодаря ти за този прекрасен разговор. Желая ти весели празници и едно прекрасно лято. Хубаво така предаване, се надявам, че се получи. Успех на вашите инициативи и продължавайте да образовате хората в тези процеси. Благодаря ти. И аз благодаря. Благодаря ви, че бяхте с предаването Код Здраве. Бъдете здрави и очаквайте новите епизоди в него.